Добър ден от мене. Пак сме ни от младежта на българското село. Искам да ви покажа присъединения съединител от Беларус на мотоблок MB90. Дойде часа на сглобката. Ето искам да покажа как изглежда. Сега след малко слагаме двигателя. Съжаление няма кой да снима, за да ви покажа как ще извършим тази манипулация. Но сега като го сложим, ще стане ясно пасва ли, не пасва ли и така. За сега всичко върви по план, всичко се напасна, всичко си дойде на място. Ето показвам. Тук сега колегата навърта шайба, федер шайба, гайка. Сега всичко е на добрата страна. Искам да кажа на всички. Съединител от Беларус на мотоблок MB90 присадка. Присаждаме поради факта, че нямаме резервни части за този мотоблок, затова направихме присадката. И смятам, че в бъдеще време не би трябвало да има някакъв проблем. Браво, майсторе! Ето го мотоблока. Vanguard мотор, 9 конски сили. Всъщност Briggs Stratton Vanguard. Vanguard е дела на самия мотор. Briggs Stratton е самата фирма, марката на двигателя. 25 годишен двигател. На 25 години е не само двигателя, ами цялата машина. Но както всяко едно нещо, не само да ползваш, трябва да се поддържа, за да върши работа. Изработихме нова гарнитура тук на кормилния капак, който е, защото няма нова. Правим си ги сами, клингерта, зомбите, обилно мазане с грес, отдолу, отгоре, от всякъде, да може да запече без никакви лепила. Ако можем нещо, ако трябва да се отвори, да не правим много гарнитура, не са къса. Ето показвам новата гарнитура, как е намазана, правена. Майсторе, айде лека по лека, тук за камерата да се видят хората как стават работите. Леко слагай. Леко ляво дясно. Ай. Браво, давай, нареждай. Ето са при мене. Ще ги дам. Виждам, забравиш, тук имаше разни работи, трябва да се сложат. Това не е обратно. Обратно е. Ето, край. Чая да видя пак как е, ама. Така е. Така е, да. Така е. Така е. Почна от там. Така няма. Така, за да спори нашата работа, ще приключвам с видеото, след малко пак ще се включа, за да можем да завивам и аз да стават нещата по-бързо.